Здравейте, казвам се Ани Мандала. Занимавам се с изкуство, творчество, красота и взаимоотношения с хората. Какво е за вас фестивал Здравей, здраве? И за кой път участвате в този фестивал? Много се радвам за поканата да съм част от Здравей, здраве в Горна Оряховица. Не съм ги броила за кой път участвам, но какво е за мен фестивал? Фестивал е възможност да се срещаме и това, което правите вие с целия екип, да даваме знания, похвати как хората да живеят по-добре със себе си и да приветстват здравето. Така че името е уникално. Здравей, здраве, да приветстваме най-хубавото в живота си. Може ли да ни обясните точно вашето участие в Здравей, здраве и как е насочено към хората? Участието ми е през творчеството, да помагам на хората да разбират колко много красота носят в себе си, да разбират какви скрити потенциали имат, какви дарби, но най-основното да притихнат в себе си, да снемат напрежението и тревожността, за да генерират повече енергия и мир в себе си. Как Здравей, здраве помага на нашите деца? Когато участваме в активности, в които сме наживо, когато правиме неща с ръцете си, когато участва тялото ни, когато разбираме какви емоции събужда това, което правиме, когато сме сред природата и когато споделяме тези активности заедно с други деца, заедно с други хора, тогава ние се сплотяваме и ние се свързваме. Които срещнах днес са изключително топли, мили и сърцати. Да, на моменти някои сте по-плахи, но това си е урок. Толкова ми е познато, защото аз самата съм се чувствала плаха, но истината е, че това е предизвикателство да отработите някои неща в себе, да сте живи, здрави и вдъхновени, да разпръсквате тая светлина и любов към другите хора. Благодарим. Благодаря.